Здравейте, приятели! Както знаете, наскоро Facebook промениха своите условия и към днешна дата е много трудно, да не кажа почти невъзможно, вграждането на съдържание от социалната мрежа във външни сайтове, в това число и WordPress базираните сайтове. Добрата новина е, че веднага се появиха решения, които намаляват тежестта на това решение от страна на Facebook и ви позволяват гъвкавост, за да възстановите вече вграденото съдържание, което имате на вашите сайтове, съответно да продължавате вграждате ново от Facebook. В този видеоурок ще ви представя едно решение, което може да ви бъде от полза. Останете с мен до края, за да научите повече за него и не забравяйте да се абонирате за канала на OptiVG в YouTube. Благодаря ви изключително много за подкрепата. А сега нека да започнем. В нашия тестови сайт аз съм отворил редактора Gutenberg, въвел съм просто едно заглавие и сега ще поставя един URL от Facebook страницата на OptiVG. Напомням да я харесате и да я последвате, ако желаете. И както виждате, след поставяне, Gutenberg автоматично разпознава, че това е снимка, която е качена в страницата на OptiBG и тя би трябвало да е вградена. Нека да видим обаче дали това наистина е така. Съответно, това, което сега ще направим, е просто да пробваме да визуализираме публикацията в този вид. Ще кликнем на превю, ще изберем визуализация за десктоп и ще кликнем на превю в нов таб. Това, което виждаме е, че получаваме просто един пейснат URL, без никаква визуализация на картинката от страна на WordPress. И точно сега ще ви покажа как можем да поправим това. В нов таб ще отворим нашия тестови сайт. Тук съответно ще отидем на добавяне на разширения и ще потърсим разширението, което ни е необходимо. Между другото, отваряме една скоба. В момента в резултатите ще видите две разширения, едното от които е подходящо и за Instagram ембедите. Необходимо е да инсталирате и двете разширения, ако желаете да вграждате съдържание или embedded контент както от Facebook, така и от Instagram. В този видеоурок ние ще се спрем само върху Facebook. Сега, в кутията за търсене трябва да въведете Smash Balloon. Това е името на плагина и съответно получаваме два резултата по тази ключова дума. Единият ще ви помогне за Instagram, както споменах, това е първият резултат. А сега ние ще се фокусираме върху втория резултат, който по едно време като плагин се е казвал Custom Facebook Feed. Кликваме на Install Now, изчакваме процеса да приключи, след което ще активираме плагина. И така. Инсталацията приключи, сега активираме плагина, както казахме, изчакваме и това да се случи и плагинът вече е активиран. Получихме ново меню, в което имаме различни табове. Няма да се спираме върху всичките, защото идеята на този плагин е много по-голяма от това да поправи просто счупените OEMBEDS. Този плагин има множество други възможности, които може би ще бъдат материал за друг видеоурок. В момента ние ще се фокусираме именно на подменюто OEMBEDS. Кликваме на него. И това, което виждаме е следното. Дава ни се информация, че в момента имаме някакъв токен за Facebook и имаме такъв, защото аз преди да запиша този видеоурок съм го изпробвал с един тестови акаунт. Съответно, имам някакъв токен, който ми осигурява възможност OEMBED-ите да работят в рамките на следващите 45 дни. Защо това е така? Защото просто съм се логнал с акаунт, който няма Facebook страници. И реално погледнато, изискването на Facebook е просто да линкнете конкретна Facebook страница, по този начин токенът става перманентен. Изпробвал съм този плагин на OptiBG, реално погледнато там съм вързал страницата на OptiBG и не получавам това, което виждате тук като предупреждение, там просто имам горното уведомление, че Custom Facebook Feed плагина в момента ми позволява да имам Facebook OEMBEDS в моя сайт. Реално погледнато, в момента ако кликнете на този бутон, ще ви се отвори възможност да се логнете във Facebook и да проверите какъв токен сте предоставили или съответно да коригирате, както е в случая, не линкването на страница, което съответно в момента в който линкнете дадена страница, това предупреждение ще изчезне и няма да имате проблем. Но за нашите тестови цели в момента имам някакъв токен, който ми осигурява функционалност в рамките на 45 дни. И така, това, което сега трябва да направим е да се върнем в нашия тестови сайт. За всеки случай ще се върнем и ще създадем нова статия. Кликваме на Add New.
ще въведем някакво примерно заглавие, примерно тест, и отново ще поставим съответно линка. Сега ще кликнем на превю, ще изберем десктоп режим, изчакваме превюто да приключи и както виждате, получихме вградена публикация. Реално погледнато, това е всичко, което трябва да знаете за този видеоурок, приятели. В следващ видеоурок ще се спра малко по-детално на този плагин, сега обаче отново искам да отворя ето този таб и да обърна отново внимание, че ако се логнете с Facebook акаунт, който няма Facebook страница или не сте избрали такава, токенът ще бъде валиден само 45 дни, след което ще бъде невалиден. И трябва отново да се логнете, за да може да получите нов токен, който съответно отново ще важи 45 дни и съответно ще имате грижата на всеки 45 дни да се логвате. Много по-лесно ще бъде просто, ако се логнете с акаунта, който е админ или собственик на вашата официална Facebook страница и я свържете към този плагин. Отделно това би могло да ви бъде от полза и за другите негови възможности. Ако имате каквито и да е въпроси, не се колебайте, свържете с мен по един от начините, представени в страница за контакт на OptiBG, или оставете коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!